Glory Dead ме много дръзна. Окей, дами и господа, играем на някаква дебилна игра, как се кажеш тази игра, Вай? Rise Oris. И най-забавното е, че на 2 гигабайта видеокарта вада 25 фрейма на тази игра, Вай. Аз също съм с 2 гигабайта видеокарта. Аз обаче вада 35. Браво! Все пак. Браво! Тази игра е много оптимизирана, Вай. Между другото, да. Доста. Да, и сензитивитито е прекрасно. Да, Motion Blur не го коментирам. Да, има някакви... Аз го спрях, разбира се. Защото мразя Motion Blur. Аз... Тук ще падна в лавата. Аз съм Fire. То лава ли има тази игра? Има лава, човек. И някакво, че мога презръжиш колко си искаш, човек. Това не е готино. Тук ще държа две оръжия, човек. Дори, разбираш, пистолетите са много тъпо направени тук. Ева, имам някаква помпа, кое е това? Аз не виждам никой. Аз директно съм бомба. Тези от лошите. От лошите ли си, да? Ти си от лошите. О, убих един. Този от лошите. Аз съм добър. Направих един кил, бе. Убих Хабиби. Уа, тук има някакво... Окей, нямам наистина фол демидж, което много е. Не, тук няма фол демидж. За който е фол демидж на игра, човек? О, убих още някой. Имам това нацистското оръжие. Какво беше името? Кой от всичките? Кой е кой от всичките? Нацистски оръжие. Едно от което... това... Чака магазина ми. Сети се, бе. О, тук ще отключих. Дето му отстрани... Дето му отстрани това, бе. Сте ли се? Дето отключиш ачивенти? Дето отстрани презареж, дето му отстрани... Забрах думата на български, сериозно. Магазин на английски. Сте ли се? Пълнителя! Пълнителя му са! Ате, верно ли забрах пълнител, сериозно? Забрах думата пълнител. Надам ми се, тази игра е безплатна за един ден. Много забавна игра. Взимайте на играта, най-тъпата простотия. Не, изглежда забавна, човек. Има и workshop. Да? Ето, взех си оръжие. Убихаме току-що. С нещо ме убихват някъде. Да, ако искате да сте по-жалки служеци, да я знам, скинал. Отстрани виждате колко фрейма вада на 2 гигабайта видеокарта. Аз съм си пуснал да се виждат фреймовете, че хората да виждат тая игра. По протокола на Battlefield 3 вада 50 фрейма. Аз вада... На тази игра вада 20... В момента 18 фрейма. И мога да презареждам колко си искам, това ми е любимото. Колко си искам да се презареждам? Прави презареждаш, човек. О, аз не мога даже да видя колко хора съм убил. А, дори не знам кои са от моите, човек. Как разбира, като натисна... Той има ли мои, бе? И аз се чудя, има ли мои? Май съм това deathmatch би трябва... И има някакви Duke Nukem стил шигички, които са... Като пикнеш някакво оръжие да говори нещо, герой. Това е много гениално, много оригинално. Някакъв от сините ме застреля, това deathmatch ли, какво е? Да, това не е Team Deathmatch, нормален deathmatch, така е. Deathmatch. Тогава няма никакъв смисъл от кой... О, имам навигационни такива стрелички. Как? Не знам. Ладно, аз нямам такива неща. Аз имам пистолетче. А това е ужасно. Тая игра не знам кой е измислил. О, вижте ми пистолетчето, цъкаш десен бутон, еймваш. Да, не. Да, има ейм! Има ейм. Да, чек. Това потвърждава мнението ми, че абсолютно всички игри, които са направени на Unreal Engine са много тъпи. Няма нито една игра на Unreal Engine, дет си заслужава. Ако някой знае игра, която е на Unreal Engine, просто да коментира отдолу и да кажеш дали има така игра. Кажи ми една игра на Unreal Engine, която е добра. Мисля, Killing Floor беше на Unreal, но не съм сигурен. Май не е. Team Fortress? Да. Намалил съм аудиото между в момента на 5% и като стрелне се чува по-силно и от... Карбонистан. Аз съм го намалил на 1, все едно съм го увеличил на 60. Все едно в CS съм се отдупил на макс точек. Ева, ме ми се трябва. О, убих някой май, или не съм го убил. Дори не знам как да се мина никнейм. О, отучих някакви чимънс, тук ще обе, така супер рандом. Нямам никнейм. Ес, къде е това Motion Blur, бе? Трябва да изгледаш от играта и от самия лънчър. О, я да гъда. На това 6 гигабайта е нещо игра. Ааа. Звучи интересно. 6 гигабайта е нещо... Гей. Италянецът грък ме уби. О, убих някакъв. Руперт Рабит убих тук що.
Представя си хората, които играят постоянната игра, колко им е тъпо, че колко са се пребали да дадат пари за нея. Сигурно някой си казва нещо, днеска не аз взимам CS, мисля, взема тази. Днеска някакви свободни е така 5 евро, а ти не знам къде си и за Диана. И аз си купа една напълно заухава игра. Да, и сега понеже нямам други игри в Steam, и понеже съм от Казахстан, ще трябва да играя нея. О, на никой не му пука за зареждането, докато си зареждах можех просто да стрелям по пиче, без да им куша ми в... Тук що отново отключих Random Achievement, човек. Yes. Отключил съм... Пише ми, че съм отключил 10 Achievement-а. Аз съм отключил реално един. Аз съм отключил. Тук що нещо ме лънчна, аз просто се спавам, нещо ме лънчна нагоре. Аз никой не съм застрелял. Вижте, не знам, нямам коментар към тази игра. Хората, които играят тази игра, някакси... Заслужават да умрат от най-лошите болести. Не, аз не знам колко гигабайта видеокарта трябва имаш да играеш, да, просто тия. Слежи се. Сигурно там много товари процесора според мен. О, да. Аз съм 4 ядра и вада 25 фрейма. Найс. Може би е имаш помешка. Нож? Имаш нож? О! Да, цъкни към. О, да! Може би от RAM памета, мисля, че моите 6 гигабайта сигурно не стигат за тази игра. Сигурно? Служи си още, човек. Служи си още 8. Ма те пак не си. Бат, сериозно тази игра ми лагва, човек. Тази игра ми лагва на такъв компютър. Взех си компютър нов, за да цъкам тази игра. Тук още руки ме уби. То бъска сме уби, човек. Как му е тубъска за да убиеш, човек? Тубъска сме уби. И някакто, че няма фолт демидж, човек. Просто тия пичо, които са правили играта, въобще не им се занимава с това, човек. Някакси... Не знам, някакво мързело ли го е, да я знам, някакво... За кой му добавят фолт демидж, човек? Може би си казали, че ще го направим като Quake. Обаче просто ги е мързяло да сложат фолт демидж. И абсолютно където и да ме разстрелят, краката ми абсолютно винаги се разчленяват. Абсолютно винаги. Тубъска с пак ме уби. Сега си истина тубъска с момента да игра тази тъпа игра. Йоу, ще ми правя ти реклама. Тук-що убих сифилис. Убих сифилис тук-що. Girlfriend Mo, какво? Моята лафа нещо. Turbo Lost се ме уби тук-що. Не, тази игра не мога... Добре, значи на фрапса ми пише, че вада 29 фрейма, в играта ми пише, че вада 19 фрейма. На кое да вярвам? Дори това лето нали, зачита фреймовете не е вярно, човек. Просто ми пише, че вада 19. В играта ми пише, че вада 30. Не, просто реши да напиши някакви на мен. И пистолетчето, с което те спамва абсолютно винаги, то е най-безсмисления айтем. Това е най-глупо. Ево е! Къде си ти, ево? Аз съм... А, ето ти те. Аз съм седми. Да, много яка игра, дами и господа, ще изиграем още една, нали? Вай. Ууу, 9 ки... естествено, айде. Айде, ще се върнем след малко. И да, дами и господа, върнахме се. Този мап изглежда много детайлен. Вижте, текстурите са 16 на 16. О, това е нещо като Minecraft мап. Си намали графиката, бате. Мисля, че дори Minecraft мапове са доста по-детални от този мап. Не, че дори в 1.6 зомбис са по-детални. Не мога да бъде вадаш и се фрема. Да, и това е, защото мапа е супер жалки, не, какъв много смешен. Нещо си намалих мършовата графика, ама пак е някаква много тъпата игра, бе, бате. В момента никой не виждам, което е най-готиното. За какво ми е да виждам някой също? Какво му пука? Fuck you! Какво му пука за който идея? Буквално някаква се пише fuck you. Но никон ме уби. То бъска с тука, бе. То бъска с... Братле. Тоби. Взех някаква раница, обаче не знам за кой е тъпата раница. Тоби Games Highlights. О, мъг. Аз съм някакъв скелет, между другото. Тук още убих арми. Аз не съм убил никой, май. И дори като цяло, хората се движат толкова бързо, че ти не мога ги убиеш. И мерника ми изчезна. Мерника ми изчезна. Тобо, кук дет лети? Как лети, бе, да му е бъл майката? Виждеш ли го то, дет лети? С крилата. Аз забравя да се насочвам с пистолети. А ти виждеш ли то, дет лети? Виждеш ли го? Не. Абе,
Чикаго е, лети. О, той има зум това оръжие. А, да. Чикаго. 3, 2, 1. Обре съм убил. Его е. Иде ли? Аз бих май. Не, ти още ли тукаш? Бих Боб Марли току-що. Как бе, то времето свърши, бе? Ти играш на друг мапи, бе. Абе, ти същия сервер ли си кът на? Окей, дай ми се, донес ме в еднакъв сервер. Това е много дебилна игра. Това е всичко от мене, надявам се тази игра да е жалко. Чао.